Ой, Кася, Кася. Стой, Мира. Стой, Мира. Да, и двамата. И двамата се виждат. Казахте ли, че Майя е тук? Снимали, записвали? Да. Мене ме страх да отидем по-близо до тебе. Стой там. Нали снимаш? Майте! Не, не познава. Вече. Спокойно, спокойно, спокойно. Да не ме е такова. Една минута и 8 минути. Майя, ела Майя. Как ще дойде? Тя е вързана. Мене ме е страх повече от това да се приближим. Майя. Повече от това не. Майя. Ох, страх ме. Помниш ли ме, Майя? Мене не ме... Снимаш ли го него? Снимай го него както ще. Майя. Страх ме. Да. Страх ме. Тя не ме познава, защото не съм... Той там не говори много. Не ме познава, защото... Защото... Защото, мамо, тя... Не говори, снимай. Виждаш ли я нея? Да. И кучето. Да. Доближи ги още малко. Няма стаж, това конче, конче, конче. Ела, Майя. Не, познава ли ме? Не се бой, не се бой. Не се бой, не се бой. Майя. Нещо има на крака. Къде? Е тук. Нищо и няма, това е около жана. Майя. Ела, Майя. Чакай малко назад да отидам. А, така. Майя. Ела, Майя. Майя. Майте. Не се бой, не се Майте. Бой. Не се бой, Миричка. Маде е страх, Майя. Майя не е страх, не е го страх. Може да. Майя, ела Майя. Може да погадка. Кажи се, че те бутне. Не, не, да гадаш, така снимам. Мали. Майте, само да не мерите. Снимаш ли? Да. И него и нея. Да, ама не мога. Уй. Виждаш ли ги двамата на снимам? Мама, не. Само пашката му вижда. Отдалечи. Не, не, с... Ма не може! До край! До край, добре. А. Майя! Майя! Още Майя. Малко доближи. Не, не, така е добре. Нали ги виждаш и двамата? Да. Са отблизко ще ви. Не, не, не приближава. Ма за да се вижда, че е близко до нея. Ела. Майя! Са не го виждам то. Майя! А. Ела майка! Майте! Ела Майя! Ела Майя! Майя, Майя. Остави ще те хапне. Не те познава, не те помни. Не ще хапне. Малко го приближни. А, не, не. Може ли да направим снимки после? А? Майя. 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 Ще хапне. Стой, не мърдай, не мърдай. Снимай. Не се шашкай. Остава. Тя не ме помни. Сега си хапне. Снимай. Снимам. Виждаш ли го него? Да. Виждате се спокойно. Майте!
Майте, не, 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 не. Ела тук. Тук. Майте! Майте! Снимаш ли ги? Да. Майте! Майтенце! Но не виждам са и Майя и кучето. Майя! А, така. Вече се нервира. Айде, изключвай. Как се изключва? Записвам вече. Чакай, така отдалече да се вижда. Манди, Манди! Хъка. Не се вижда, но... Не е така, Мари. Маха се, Манди. Махни се. Я марш. Айде. Спри, спри запис. Записвам. Стой, Мирен. Стой, Мирен. Стой, Мирен. Стой, Мирен. Стой, Мирен. Трепери, мамо. Много си лош. Мамо, трепери, прибирай го. Хайде, спирам. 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 Ще се пробличаш, айде, дай да те нацапа, айде. Дай му да покажеш, да покажеш как скача върху тебе. Мади! Погали го, айде, гали го. Той заради нея няма ти обръща внимание сега. Ще я бием гъс. Ударя. Снимам те, я по-спокойно. Айде, ходи при него и да тръгваме. Гледай се, гледай се да те видят на камерата, хубаво всички, какво правиш. Нека скочи, за да го галиш в как е скочил върху тебе.
Хайде, скокна. Хайде, пускай го и да тръгваме.